И какво са, хора, аз съм Хакервеги и днес ще цъкам малко CS06. Така ще малко да поразцъкам, да ме видите какъв много съм. Че не мога да игра CS. Сега ще видите. Само да така да ме пусни. Да видите само сега как не мога да играя. Да видим. Последния го взех. Но аз съм много писал те сега с афака, иначе добре, че не играят. То си играя, ама... Оф, че сега. Те тук са ми лесни. Въпросът е, че те не играят и може да мина едно, за да имат по-голям шанс. Нали, защото... Ето нашия примерно. Той само чака ли са ВП. Ето и даже е слаб. Така че... Пък бой прото ли там как се пише, той си алфа към момчето. Така. Гледа, не мога да целиш. Той играят се с почвите. Аз бях на малко. Бях на 8 кръв. Айде бе, брат. Опа. След, ще влеземе някъде други. Не. Не знам за какво да ида в този сурър. Просто си търсих някакъв с хора, но всъщност респаун ми харесва най-много. И Жокера БГ има някакъв тук, хакер БГ. Добре, аз влизам единичка, се пък това си респаун сервер, така че не. Виждате, просто тук си е лесно. Те тук са слаби. Само ярд. Опа! Брато. Не мога бардите, слабаци. Най-накрая му. Аха. Най-сега ще ми чакалиш тука. Няма да ми чакаш тука. Ах. Хо-хо. Айде бе. What? Какво ми стана? То сключи хака. То сключи хака. Няма патрони. What the fuck? То сна разкърти. То ще чака всеки може. Брато, няма да ти стане номер. Мултикил. Така.
I said, what the? Hopp. Ska si da. Ама то сопа. Мисля. Не е хак, ама... О, през стената го взех. Ето. Той я опа, ма съмнява много. Но не, той си мре, списал. Не знам. Както и аз мръл. Но най-много аз. Те тук 100 маймуня. То как ще стане това сега? На 3 съм. На 3 съм, не! Кой ми зани пак сега, На 3 съм. Трябва да ми имам много. Ах, то си де. Приятел. Приятел, мри. Мръзни ми тебе там да ходиш. Ела. Така. То с много дразни. Айде бе, мри бе. Ами така хора, сега месеце, с които искам да играе с мен. Ах, то скак ма такова в гръб. Айде пак не започнаха тук. Ай, мри бе. Ах. То къде чак? Ето опа. Опа много драго. Иначе бе. Абе мри бе. Ай мри бе. Любима, браво. Аре бе. Ай поки... добре, браво. Ма не винаги. Хора, виждате.
Много сме зле на CS. Ама много. Дали виждате, че не може да има. Особено с такива. Аз не казвам, че са хакери, просто са супер добрите някакви. Къде си, бе? Добре, добре. Той беше добро. То дет го направи, това беше много добро. Братчет, ще мреш. Така. What? Multi-kill. Тест нещо. Multi-kill. Браво! Опа! Help! Айде бе! Добре, ами хора, смятам това е за клипа. Вау, вижте, това се бъгна. Вижте сега. Значи, просто е така и може да се стреля колко иска. Това е като супер якия бъг. Добре, ами хора, това ще е за клипа. Надявам се ви е харесал. Видяхте колко съм слаб на CS. Просто... Аз самия дори не знам защо даже снимам клип, като съм... Просто не знам за какво я снимам, като съм някакво супер голямото нубче на CS. Ами окей, хора, това ще е... Чао.